Брезор, матчът на Брезор съжител, това е само за прави победа на Сабичо. Предаваме също серия работ, това тогава ще го коментирам. Работът е доста стегнат, успяват да се държи годината, дали ще успее да бутне и Кришука. Успява да бутне Кришука. Сега да ще се вземе и човека, превира човека в басата. Успяват се сега да започнат да преведат и кървана в басата. Ще има възможност да го напълнят с различни части. Успяват да бутнат самолета, но плавно, за да се развява в пистата. Съдите направо да го избутат и даже задължение да го избутат до края, ако той не е стигнал сам до края. Виждате как се слагат на десятки, получават средовни. Красавичо, насочват се за нападение с него, да видим. Ще се опитат да закарат част от елементите в края, закарат ги. Дали ще се върнат или по-казви, колко става 59 секунди до края. Работа в момента е безпосредно за който да се цели ученици, какво направят, защото трябва да пресето и играят, тъй като да се начинава, но все пак трябва да се борят част от цунамиката. Изглежда само, че режимът ще този няма да го вършат. Няма причина. А ти в залата не Остава 24 секунди до края. И се представя да се малко на страната, очаква да видим и Елън. И Елън за напредната на страната. И Елън от двата за напредната на страната. Сега да